Нали ентелигенция, генин кочо, нали свърши земеделски курсове в Каменяк, нали си направи панталон, пълто и кърпичка с мотив му се манда херца празничен ден горния джоб, не ще жена от голо бърдо и туйто. Абре, майка, абре, сине, вика му Леля Гена, надява ти се, бре, и Минка Бушначите ти се надява, и Овка Каван Димова, и Дешка Бузаджийки на Дурден не речеш. Момичета червени, сякаш са шамари се ги пляскали по бузите. Какво им не харесаш? А Гочо се кипри пред огледалото, нарежда си перчева на сколупи по челото и дума. Неща жена с напукани петива в къщата си. Просто нещо неща. Ако се женя, от Каменяк жена ще си взема, че са по-танко от нашите и ходят гологлави. Какво го не правиха, какво го не струваха и какви маки му не гласи старата, не послуша ни нея, ни роднини и каквото рече, това стана. Сгоди се Гочо за Каменяченка, дигна сватба, проточи се един керван, писнаха ни гайди, ни тъпани задумкаха цяла Олелия. Венча ги Доню Попето. Дариха го риза с куприени кенари, чорапи с куприени листа шарени и шито чевре с китки на венчета по краищата. Едно пиене падна, едно ядене, игране, викане, не ти е работа. Хубаво си е получито. Какво му не харесвате толкова? Думат мъжете от Голубърдо. Хубаво е, че слънце не е видяло. Бяло е и ръцете му са меки като на дъскалица. Ама такава хубост не е за нашето село. Мърморят жените. Мотика трябва да върти тук и сърп да излива, а то ме учено под сянка да стои и тантела да плете сам. Е, тя пък, както казват, не е дошла с празни ръце. Парици му донесла, а що му е стопила ръката с парици, работата е лесна. Тъй се надумаха селените, а то какви пари? Дал му дядо му да си купи талига и два коня, ама с запис го вързал човекът и срихва му ги дал за година време само. Купи си коне и каруца Гочо, препуска по ниви или вади с майка си. А жена му от дъжд на вятър, е, ще се замерне зачудена с бяла кърпа, лицето си да паси. Чорапи на краката и с дълги до китките ръкави. Днес болна, утре нещо шие, други ден не знам какво си, пълно време като се чу, че добила дете. И мине се не мине, хайде в Каменяк на гости у майчини си. Мине се не мине, хайде в Каменяк и по три недели стои там. А дядо му хабер след хабер почна да праща. Гочо, тъй, тъй, работата, срокът на записа изтече, гледи да ми платиш лихвите и на майката поне половината. Гочо, майката, Гочо, лихви. Люти се Гочо, пухти, мармори под носи и майка му, ама те ти пари. Едно време дошло, няма човек от деда откъсни петак. Не стига това, ами не приключи и втората година. Родило се още един замързак. А жена му все вкъщи, все до камината и не излиза поне пипера да полее в градината. Все вътре седи, все плете и шие и огледало все до нея. А дъртакът от Каменяк зачести още повече с хаберите. Гочо парите, майката Гочо, лихвите. Търпя, търпя Гочо, па му кипна един ден. Качи жена си и двете деца в каруцата. Даде на Тинка Кьосото едно писмо за стария, плати му и той ги откара в Каменяк. Га отворил дядо му писмото, то що щеш. Дядо, пише му вътре, днес с каруцата ти връщам и майката, и лихвите за две години. Тинко Кьосото ще ти ги предаде за здрави и читави. Прибери си ги и си живейте, както Господ ви е научил. За мене да нямате никаква грижа. Бря, изревал старият. Той е тиквени, хубаво ме настани мене. Какво ще правя тая майка с две деца сега тук? Писнала старата, ревнала младата, заврякали и дечурлигата. Происшествие. Мислил, мислил дядо му, блъскал си главата, съветвал се със старата. Падал на дъщеря си още пари, дали и записа, пуснал и на дечурлигата по едно рубе в ръцете,
напълнил каруцата с боб, леща, картофи и петмези и ги върнал обратно с друго писмо. Мили ми, зетко Кочо, пишел в него, не щат и ни майката, ни лихвите, ни на лихвите лихвите. Само мир да има и братска любов, че без тях лошо. И като ги накичал на каруцата и изплющал Тинко с камшика, навел се, взел един камък и го запратил след тях, да се не връщат пак.